Айфеловата кула. Ние сме едно много готино местенце, такова площадче. Обградено тук пейчици, обградено от зеленина. И малката боболечка, ръчка по айпада, по това да е по плейбука. Сме точно под Айфеловата кула. А ние бяхме ето там. То се вижда на втория етаж. И на първия етаж бяхме, обаче там има едни много готини стъкла, на които като стъпиш и отдолу виждаш всички хора под тебе. И е изключително страшно. А там горе на втория етаж, точно от тук ни гледаха двете валки и ни махахме, там си бяхме подали ръцете. А това е третия етаж, дето не можахме да отидем сега.